нещо ново. Първи ас за Цибулкова. Той идва на време, за да спечели този сервис гейм на Цибулкова. 3-1. Това беше един от най-добрите сервис геймове за словачката. Отново се не е тук Шарапова да търси завършващ удар по правата от форхенд. В последно време рядко тези опити на Шарапова се увенчават с успех. Тук мал шанс за Шарапова, защото втория сервис беше прекрасно насочен, но топката е закачила мрежата и ще се наложи да го повтори. Възхитително изпълнение на Цибулкова. Преди малко видяхме грешката на Шарапова в форхенд по правата. Тук словачката се справи чудесно с подобно начинание. С много затворена плоскост на ракетата влиза при форхенд Цибулкова в удара. Тревожен беше този поглед на Шарапова. Страхотна размяна на удари. Шарапова успя да се настани малко по-напред в корта. Този път си даде малко повече толеранс, играйки по правата, не целеше линията. Съкрушителен форхенд, този път по диагонала на Шарапова. Разбира се, това е гейм, който тя няма право да губи. Печелившия тур на Цибулкова. Получи се неспасяем къс диагонал. Ключов момент в третия сет. Възможност за словачката поведе с 3-1. С 4-1, разбира се, и да регистрира още един пробив. Ако тази топка беше минала, Шарапова щеше да се види в доста големи затруднения. Но все пак гейма продължава.
брутално разиграване, в което обаче Цибулкова се държа много добре, удържа на натиска, на който беше подложена, и след такава серия от удари Шарапова пуска грешка. Трудно е в момента за рускината да направи повече от 4-5 максимум удара в корта. Смела игра на Шарапова, но трябваше може би да завърши това драйв воле. След това Цибулкова я накара да игра от крайно неудобна позиция и Цибулкова прави много важна крачка към място на четвъртфиналите. Нашия зрител Росен Ганчовски задава въпрос, свързан с бавенето на времето между разиграванията, дали при повторно нарушение има наказание. Ако вече има отправено предупреждение, при второ забавяне на играта, състезателката губи правото да изпълни първи сервис. Самата Цибулкова в първия сет имаше едно такова предупреждение. Може би въпросът на нашия зрител е провокиран от това. Отново Цибулкова успя да се задържи в разиграването след тези зверски удари на Шарапова. Тук Шарапова добре изигра предходния форхенд с малко по-висока траектория. Успя да даде леко въртеливо движение на топката. 10 грешки повече на Шарапова до момента. 38. Трябва да вземе някакви екстремни мерки в оставащите геймове Шарапова, за да може да разчита на обрат. 2 часа игра на централния корт. Изключително интересно развитие на матча. Видяхме и страхотни разигравания, особено в този трети сет. Това е аут. Прекалено амбициозна беше тук Шарапова. Не може да се каже, че Шарапова е особено вариативна или разнообразна в играта си, но обикновено нейната изключителна воля за победа в подобни моменти се оказва решаващия фактор. И както в повечето случаи, когато Шарапова има проблеми, повечето грешки идват от нейния форхенд. Въпреки че постигна известно подобрение, известно развитие в сигурността на форхенда, и това най-вече се забелязваше през 2012, когато спечели титлата на Ролан Гарос, тук отново се връща към тези негативни изпълнения на форхенд. Ето отново Цибулкова усеща, разбира се, това, насочва топката към форхенда на съперничката. Шарапова в изключително сложна позиция ще трябва да сервира за оставане в турнира. Турнир, който успя да спечели през 2008 година.
Разбира се, Шарапова тук през годините имала и своите разочарования. Спомням си през 2010 година, когато загуби още на старта, тогава от Мария Кириленко в един прекрасен матч. Все пак нека да не забравяме, че във втората част Шарапова от 0 на 5 стигна до 5 на 4. Така че нищо чудно и тук да се получи нещо подобно. Нови топки. Да видим коя от двете ще ги използва по-рационално. Шеста двойна грешка за Шарапова. Днес не толкова двойните грешки са проблем за Шарапова, а неспособността и да печели лесни точки благодарение на сервиса. Имаше такива в първия сет, но във втория и третия са твърде малко. Малко закъсня това отсъждане. Съвсем естествено Шарапова ще оспорва. А все пак ако топката се окаже добра, разиграването ще бъде повторено и тя наистина е такава. До известна степен Шарапова тук беше ощетена, защото все пак имаше предимство в това разиграване, беше притиснала съперничката. Хубава комбинация на рускинята. 40-15. Втора двойна грешка в рамките на този гейм. Този път и нямаше и късмет Шарапова. Deuce. 40-15, изравняване на точките. Трудно е в такъв момент да оцелиш линията, когато напрежението е огромно. Колкото и опитите да даде Шарапова. Хубав сервис тук. Ето това би трябвало да прави. В първия сет процента на вкаран първи сервис беше изключително висок. Но във втория и третия
се промениха нещата. Също така и Цибулкова започна по-успешно да посреща сервисите. Разкошно изпълнение на словачката. С повече лекота, с повече охота сякаш играе. Днес играта на Шарапова не върви. Двойната грешка висеше на косъм. Втори сервис. И ето, че наистина се получи двойна грешка. Всичко може да приключи още тук. Тази 8-ма двойна грешка би могла да бъде фатална за Шарапова. Цибулкова получава матчбол. Една точка я разделя от втората и победа срещу Шарапова и място на четвъртфиналите за първи път в нейната кариера в Мелбърн. Според мен топката е добра. Този път късмета сякаш бе на страната на Шарапова, но всичко ще се реши от повторението. Да, топката хваща линията. Шарапова за момента спасява положението. Изключително агресивен втори сервис на Шарапова. Рискува в пълна степен след двойната грешка преди малко. Наистина принудена е Шарапова да търси екстремни отигравания, за да се задържи в този толкова труден за нея матч. Поредната грешка от форхенд. Вече започвам да си мисля, че само някакво чудо може да и помогне да спечели тази среща. Близо 8 минути продължава този седми гейм. Това е абсолютно недопустимо от страна на Шарапова да се играе толкова силно и близо до линията в такъв критичен момент. Втори матчбол пред Цибулкова. Топката е аут. Да видим дали Шарапова ще оспорва. Не. Можем вече официално да обявим победата на Цибулкова. 3-6, 6-4 и 6-1. Голяма радост за мисичката словачка. Висока само 161 см. Матчът започна трудно за нея, но в началото на втория сет тя започна да подрежда играта си, така да се каже. Навлезе в добър ритъм и успя да го задържи до края. Общо взето слаб матч за Шарапова, изпълнен с грешки, особено много от форхенд в третия сет. Шарапова напуска преварата в осмина финалите, а Цибулкова ще спори в следващата фаза с Янкович или Халеп. The world is watching Bundesliga.